Представям ви перфектния подарък за всички любители на скарата. Това са нашите комплекти за скара. Този е от 15 части, а този тук е от 5 части, като в момента ги пускаме на много яко намаление заради коледните празници. И двата се сгъват в удобни куфарчета за пренасене, като този от 5 части съдържа голяма щипка за захващане, такава четка, която е с терени влакънца за почистване на скарата, голяма шпатула, видица за месо и такава четка, която е с силиконови влакна за намазване. А комплектът, който е от 15 части, включва още повече артикули. Освен тези, които изборихме, съдържа и голям нож за рязане, 5 броя шиша и 4 държача за царевица. Той също се сгъва в удобно куфарче. На цените на екрана ви изобразяваме цените на различните комплекти. Перфектният подарък. Ако искате да се здобиете с някой от тях, поръчка можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.